Здравейте хора, днес ще ви покажа как да справите сървър на CS без реално IP. Така, първо влизате в HVDS, тук Counter Strike, името на вашия сървър. Моя ще е обикновен сървър, Classic сървър D2. Тук мапа види на какво ще е, моя на дядост. Тук с интернет, максимално колко играча могат да влизат. 32. Порта ви, тук може да пишете каквото си искате. Аз ще пиша 13 или 17. Да, 17. Ръком пасворд, тук пишете 1, 2, 3, например. И старт сървър. И тъй. Ето ви го IP адреса. Тук са настройките ви. Тук с колко пари да таковат играчите да започнат. Аз ще напиша 850. Тук правете всичко без FPS. И в FPS правите. Тук май заебан нещо. Конзола. Тук е конзолата ви. Тъй. Копирайте си IP-то, влизате в CS и го поставите в там, не знаете къде. Влизате в сървъра си и се радвате на сървъра ви. И това беше от мен и до после. Чао!